Dobar dan. Dobar dan, zelo kako ste. Ok, nema nekakve reakcije ujutro? Do сега не, доктор, Do сега nemamo reakcije. Да. Доктор Петър ни отговори. Не съм нема реакции добре, що примерно до сега До никакви. сега нямаме никаква проявена реакция, само телефонска илуване за покачена температура. Друго не саква нищо не имаме. Како е редот после кој ќе примат, они 15 минути минимум мора да Да, задължително 15 минути, доколко има анамнеза за предходна алергия на лек, ги задържуваме по-дълго, около 30 минути седат. Стане да си го получи и толкова. На колку години си? 77. Точно, да. Денеска само над 77 примат. Да. Точно на граница си сега. Да. Имаш ли страх нещо предходно, пред да идеш, плашиш ли? Не. Па и не треба, Не трябва. Не треба, все е проверено. Ajde. Как си ми? Още, как? Добре најдо. Добре најдо, как сте? Ajde. Добре најдо. Издишуваме се. Дали? Не мора да е па. Другиве интервенции предпоставам како сега одржаваат на сите другите што се проблематични категории, а не се ковид, тоа се редуцира и сите ресурси одат према ковид пациентите.